Антоне, искаш ли да спечелиш 5 лева? Ето, браво. Тия дърва, мазецето. Добре. 2 лева да не са малко. Вие казахте 5. Няма 5, 2 лева. Толкова работа. Няма какво да говорим повече. Договорихме се за 5. Шот. Но вие казахте 5, лично сам го казахте. Няма срама. Виждате ли го? 5 лева ще иска. А за 2 лева. Хората за 2 лева? Къде се намираш ти? Вземи ги. Край на приказки. Тони, всичките ли ги извади? Хулиган! Камен, ще те науча тебе! Взе парите! Ей! Хулиган! Ама, какво е станало, другарю Пешев? Телеско оставил! За 2 лева толкова! И парите взе!